Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където имам идея за една нова поредица, която се надявам на вас да ви хареса, и след като видя резултатите от този първи епизод, ще преценя дали да превърна това нещо в поредица. А именно, както сте видяли от заглавието и от корицата, днес ще разгледаме топ 10 разлики от GTA 4 и GTA 5, като отрицателните факти ще бъдат насочени към GTA 5 и ще сравним с какво GTA 4 е по-добра от GTA 5. А защо реших да започне тази поредица? Защото преди 2 дни нашумя адски много една изпусната информация за GTA 6, като вече се знае кой ще бъде градът, главните герои дори, куп друга информация, която обаче не искам да споменавам, защото по принцип Rockstar, като чуят за такива неща, свалят видеята, така че нито ще говоря, нито ще показвам тази информация. Който успял да разбере, разбрал. Като цяло това, което видях, беше... Направо нямам търпение да цъкам, така че може само всички да стискаме палци, възможно най-скоро да бъде пусната GTA 6. Разбира се, вие ако желаете това нещо, което ще видите днес, да бъде превърнато в поредица, изгледайте го и след това решете дали да пръснете лайк бутона. Ако съберем достатъчно лайкове и гледания, ще го превърнем. Разбира се, не забравяйте и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, за всички, които не знаят, предполагам няма такива, но аз да напомня, че преди около месец и нещо се върнахме във влог канала, така че ако сте изпуснали последните влогчета, може да им хвърлите по едно око. И разбира се, да се абонирате и за него. И последно нещо, преди да започнем с епизода, искам да благодаря на моите партньори от Betown, че ми предоставят моя промокод в техния сайт. Ако сте нов потребител и използвате моя код, може да получите бонус до 1500 лева и 150 безплатни завъртания. Разбира се, това е казино и нямате право да играете, ако сте под 18, а ако сте над и нямате регистрация, може да се възползвате от моя промокод. Линк към техния сайт ще откриете долу в описанието, а сега да започваме. Факт номер едно. Има разлика при експлозиите на колите, като лично аз смятам, че тя е отрицателна за GTA 5. Така, нека видим, ако тази кола гръмне, какво ще се случи с колата до нея. Няма да използвам базука, а ще я накарам да гръмне, след като съм я стрелял и двигателят ти се е запалил. Така, добре, готово, колата гори. Нека видим сега какво ще се случи, след като тя се взриви. И все още не е гръмнала. Спря да гори. Добре, още малко бой ще и трябва. Стрелям я отпред, запалва се отзад. Доста интересно. И току-що гръмна. Та, както успяхте да видите, няма никакви щети по колата до нея, освен че я запали. Ей така, магически. Исках да се доближа, за да видите щетите по колата и това, че нямаше такива, но колата реши да гръмне твърде бързо. А сега нека видим разликата при GTA 4 каква е. Та, тук когато колата се взриви, прави наистина доста голям сплаш демидж, и както може да видите, цялата предна странична броня е изкривена, а на зелената кола цялата дясна част е смачкана, което мисля, че е много по-добре, отколкото в GTA 5. Та да, аз лично смятам, че в GTA 4 това е направено по-добре. Факт номер 2. Какъв порой само се сипе из улиците на Лос-Сантос и какво правят гражданите? Ами ходят с наведени глави, така че да не ги намокри чак толкова много дъжда. Или пък се тръскат. Няма какво, братче. Ще стискам юмруци и ще се надявам да не настина. Супер! Защо не? Тази мадама даже и това не я притеснява. Всичко е под контрол. Нищо, че кафето и вътре прелива вече, сигурно. Какво да кажа? Ето, тази госпожа имаше възможност да се скрие там по тази сграда, но не го направи. Реши да пресича. Не й пречи, че цялата е мокра. И даже е като напикана отзад. Няма ядове. В GTA 4 завалили дъжд, NPC-тата просто полудяват и веднага трябва да отидат на сушина. Е, не всички, но да, има такива, които се опитват да се скрият. В GTA 5 пък няма нито един такъв човек. Факт номер 3. Нещо, от което супер много ме боли в GTA 5. Та, много по-яко би било, ако, когато скочим, можем да се задържим само с ръцете за стената. Нещо, което в GTA 5 го няма.
В четворката, знаете, може да скачате по сгради и да се държите за ръбчетата, което мисля, че е много яко. Могат да се правят брутални паркури с тази функция. Като цяло само тази една функция ни предоставя много повече възможности в игра. Стигнахме до факт номер 4. Така. Тук имаме този наш приятел, който си ходи спокойно на улицата, но да речеме съвсем случайно получава слънчев удар. И май умря. Какво ли ще се случи с него? Ще дойде ли бърза помощ да му помогне и да се опита да го спаси? Ами, нека видим. Бърза помощ. А, идва. Този даже снима. Завестника да има, че му помагам. А, ето я бърза помощ. Така, нека видим тези наши прекрасни доктори как ще помогнат на този гражданин, който преди малко случайно получи слънчев удар. Първа забележка, нашите доктори адекватни ли са? Значи не минаха от тук, отидоха горе, направиха завъртане в кръг, което беше безмислено. И дойдоха пак, нали, по начин, който не трябва да дойдат. Така, оглеждат го, дори не го докосват. Навеждат се. Какво се случва? Така, варат си някакво тефтерче. Записват. Без химикал, разбира се. Записват във въздуха и аз не знам какво. Така. Прибират магически тефтерчето в джоба си. Тръгват си и казват, че няма търпение смяната им да приключи. Еми, миличкият човек не беше спасен. Това са нашите доктори. Добре дошли в България. В GTA. За разлика от петицата, в четворката докторите си вършат работата като хората и правят всичко възможно да спасят своите пациенти. Както виждате, също не ги е гнус да пипат хората и на всичкото отгоре успешно успяват да им помогнат, след което разбира се ги карат и в болницата. Петото нещо е, че ако в GTA 5 се сбият хората, ами полицията ще дойде и ще го разгърми. Което лично според мен е възможно най-лошото нещо, което може да се случи и това трябва да бъде крайната мярка. Докато в GTA 4 съвсем не е така. Там полицията идва, директно им насочва пистолетите, казва им да спрат и ги настаняват сладко в патрулките. Което значи, че имаме момент на арестуване, което е най-логичното решение. Факт номер 6. Предполагам сте се разхождали по плажа и понякога ви се е искало да си хапнете вкусно. Така, да видим какво могат да ни предложат на плажа на Лос-Сантос. Разгледаме, така. И какво да видиме тук? Често казано това не знам как се нарича, но имаме място за бързо хранене. Откъдето можем да си купим бургер, доколкото виждам, който е малко старичък. Ама можем да го купим в кавички, защото точно така местата за бързо хранене в GTA 5 не работят. Вижте са, тук има два прекрасни хот-дога. Как човек да не ги вземе? Дори не мога да си мръдна ръката. В онлайн знаете, че с клавиша B може да си движите лявата ръка нагоре-надолу, на където и да посочите. В синглплеера няма такова нещо, дори не мога да посоча този прекрасен хот-дог. Пу! Исках да ударя хот-дога, ама леко този го нокаутирах. И ако си откриете такава будка за хапане в четворката, преспокойно може да намерите човек, който работи там и да си поръчате един вкусен хот-дог. Уля-ля, готови ли сте за факт номер 7? Стриптиз бара. Не бе, споко не е свързан с жени. О! Здравей, здравей, на мене ми е приятно. Факт номер 7 е свързан с алкохола. И за ефекта от него. Така, нека си поръчаме нещо, мадам. Дай едно питиенце. А така, наливай. Искам да се напия до безобразие. Опа! А така. Чакай, не прибирай чашата. Ще искам още. Така, давай още едно. Ще пием до зори. О, вече започва да ме хваща лекичко. Това ми харесва. Но все още съм адекватен, така че давай трета поредна. Опа! Спокойно бе, всичко е наред, базикам се. Най-после се напих. Може да видите, че успявам да се движа преспокойно и изобщо не представлява никаква трудност за мен.
да си изляза преспокойно от този стрит избар. Пък да рекоментирам, че... чакайте да направя още някоя крачка напред. Ох, аз пък вече изтрезнях. Много бързо ме пусна този ефект. Дори не успях да стигна до кола. Добре, ще си паркирам колата директно пред стрит избара. За да успея да се кача пиян. Ето така, директно на входа. Ей, пазач, пази мия. Айде отново, наливай. Така... Каза ми последна чашка и не ми дава повече, което значи, че трябва вече да съм трупян. Има доста хубава анимация за подаване на чашката, но... Както виждате, макар и вече да съм прекалил с алкохола, отново успявам да се движа доста адекватно и дори да не падна нито веднъж. Също така, нека се качим в колата и да... Изтрезнях толкова бързо, че дори не успях да се кача в колата отново. Без коментар. Да, в петицата, макар и пияни, можем да си ходим спокойно, но в четворката ще ни боли адски много, защото ще сме адски неадекватни. Ще падаме през определен брой време, а да не коментирам какво ще стане, ако се качим в кола. Факт номер 8. Камерата ми се прецака. Ама не се ебавам, наистина. Той като цяло е много добре известен на абсолютно всички, а именно, че колите се чупят много по-реалистично в GTA 4. Ето, удрям се в дървото и пада само боята на бронята. Един от ликовете точно за GTA 6 беше, че чупенето е много по-реалистично, така че само това ще направи играта много, много по-добра от петицата. Докато в GTA 4 знаете, ударите ли се където и да било с колата, почти винаги става на консерва, който разбира се трябва да бъде така. Нека преминем към факт номер 9. Така, искам да направя един бърз нокаут на тази жена. Оу, така, и този умря. След което звъним на спешна помощ. Така... Ще вдигнат ли днес? Да. Тук що звъннаха. И казвам, че искам полиция. Да. Тези хора автоматично някак си знаят моята локация и ще изпратят полиция към мен. Дори не ме питаха за имена, не ме питаха за това къде се намирам или какъв е проблема. Докато в GTA 4... Hey, where would you like us to send an officer? Francis International Airport. An LCPD peacekeeper will be there as soon as possible, sir. Както чухте, в четворката героят дори говори, което е много по-готино според мен. И сега стигаме до факт номер 10, който със сигурност ми е направил най-голямо впечатление, след като съм играл толкова години GTA 5, а преди това GTA 4. Става дума точно за карането в двете игри. И това, че GTA 4, според мен и според много хора, има доста по-добро управление и... като цяло реализъм в карането на колите. Хората, които са играли достатъчно и двете игри, според мен, ще могат да потвърдят без никакъв проблем. Нещото, от което ме боли най-много в четворката, че е по-добро, а именно карането и управлението на колите. Както може да видите, окачването работи 10 пъти по-добре, отколкото в петицата. Или че аз бих се кефил на това реалистично каране много повече. И така, хората, тук ще приключваме с тази евентуално нова поредица. От вас зависи дали тя ще се превърне в такава. И ако желаете, може да и измислим някакво име. Разбира се, всякакви предложения ще очаквам долу в коментарите. Така че, ако ви е харесала, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да ме гледате на живо в Twitch-а ми, който е долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!